Здравейте, аз съм Дав Камерън и много се вълнувам, защото скоро ще ме видите във филма на Дисни «Наследниците», където играя Мал, дъщерята на злодеида. Какво? Не знаехте ли? И злодеите имат деца. Може да се казва спящата красавица. Но всички знаем, че приказката е за злодеида. Тя е най-великият злодей на всички времена. Дисни имат многобройни феи, кръстници и зли вещици, но злодеида е първата зла фея кръстница. Името й е комбинация от две думи – величествена и зла. Това е наистина прекрасно. Какво може да е по-ужасно от проклинането на едно бебе? Злодеида проклина принцеса Аурора само защото не е поканена на кръщенето. Ето това се казва отмъщение. Благодаря за вниманието и не забравяйте да ме гледате като Мал, дъщерята на злодеида във филма на Дисни «Наследниците».